две години целият свят беше изправен пред много тежки предизвикателства в здравословен план. С оглед на всичко това, искам да преди всичко да поканя нашите съграждани, по-конкретно най-малките съграждани, на 25-ти в 11.30 часа на площад Иван Вазов, там при къщичката на дядо Коледа, да заповядат, за да очакваме дядо Коледа и който е слушал да му бъде подарен подарък. Аз смятам, че в тия трудни времена всички трябва да влизаме в положение и преди всичко да спазваме ограничителните мерки, за да запазим нашия живот и живота на околните. Това ще бъде на 25 в 11.30 на площада, а на нова година ще има скромно тържество. Нека да използвам вашия ефир, да поканя всички съграждани в 11.30 на площад Иван Вазов. 23.30, да, съжалявам за грешката. И общо взето, страшно ми е болно, страшно ми е удобно за това, че са такива обстоятелствата, не можем да честваме празниците по най-хубавия начин, по който ми се иска на мен и на мой екип, но няма как. В такива условия живеем, мисля, че живота и здравето на всички наши съграждани, на всички хора е по-важен от едно тържество, от едно хоро или от вдигането на здравици. Така че, нека да бъдем толерантни, съпричастни в тази битка, в тази борба, в която няма гаранция за никой от нас, за нашия живот и за живота на околните ни. Нека да се постараем да бъдем предпазливи и да пожелая топло посрещане на коледно-новогодишните празници на всички. Обичайте се, уважавайте се, подкрепяйте семействата си и приятелите си и да продължаваме заедно напред към просперитета на общината. Благодаря ви.